Здравейте! Днешното видео ще бъде на тема предстоящи промени и какво може да направите по въпроса. Може да изберете между два варианта: цвят розово и цвят синьо. И сега да видим какъв е съвета и насоката спрямо потенциална предстояща промяна в следващите 1-2 седмици за вариант 1, розовият молив. Предстоящите промени за вас са свързани с новини, които ще получите така неочаквано. Те водят до нова ситуация, която всъщност е по-различна от това, което сте очаквали, но като цяло тези новини и ситуация са много позитивни и свързани с потенциално развитие на романтичен интерес или също така някакъв прогрес в работен план, или пък може да са новини свързани с успешно осъществяване на дългоочакван проект. Така че промените, които ви предстоят, като цяло са хубави, ще дойдат много неочаквано за вас. Няма да е нещо, върху което първоначално сте смятали, че имате контрол, или което първоначално е планирано. Но всъщност ако правите консистентни действия напред по посока научаване на повече детайли относно тези новости, или пък научаване на повече детайли относно неочакваната ситуация, всичко ще премине по много благоприятен за вас начин. Така че информацията като цяло е знанието е сила и нещо прекрасно. Не се страхувайте да научите повече по дадения въпрос, когато сте в неочаквана ситуация, и бихте се справили повече от добре. И сега, ако сте избрали вариант 2, който беше синият молив, вариант 2 се пада кулата, което са едни много неочаквани промени, които може първоначално да не са много приятни. Ще се случат много бързо, буквално с скоростта на светлината, но в крайна сметка, когато нещо като кулата, като такъв вид ударна промяна се случи, то винаги е за добро и винаги е за да може да излезем оттам по-силни, можещи и знаещи. Така че каквото и да се случва, то примерно може да е промяна на работното място, или пък промяна по някакъв начин на позицията, която е била по-неочаквана, или също може да е промяна на задачите, които сте си поставили за следващите няколко седмици, която не сте планирали и не е била толкова желана промяна, но се е наложила. И в крайна сметка, ако проявите повече търпение, разбиране и внимание към детайлите, внимание към това какви стъпки ще предприемете, всичко ще бъде за по-добро в дългосрочен план. Така че понякога, ако краткосрочно изпитаме някакъв дискомфорт,
това не означава, че сравнително бързо няма да се възстановим и да извлечем възможно най-много поуки, уроци и полезни неща от дадената ситуация. Благодаря ви, че гледахте и успешна седмица!